Известно е, че хомеопатията подпомага естествената защита на организма, като използва малки количества активни вещества. Но този принцип важи и при животните. Техният организъм също може да бъде стимулиран да се възстановява сам. Именно върху тази идея стъпва нов проект, насочен към дребните преживни животни – овце и кози. Той включва хомеопатични и други алтернативни средства за профилактика и лечение с цел да намали употребата на антибиотици и да подобри общото състояние на стадата. Един от участниците в проекта е главен асистент доктор Мехмет Халил от ветеринарно-медицинския факултет на Тракийския университет в Стара Загора. Ето какво ни сподели той. От какво се породи тази идея за изследване влиянието на хомеопатичните лекарствени средства върху овце и кози? Поради простата причина, че в последно време безразборното приложение на антибиотични лекарствени средства е риск за появата на резистентност на микроорганизмите или бактериите срещу тези химични средства. Поради тази причина хомеопатията е един изключително важен алтернативен начин за лекуване при животните, което може да се използва с еднакъв успех както за терапия, така и за профилактика. По-доброто здраве при животните означава по-малко заболявания, по-ниски разходи за лечение и по-стабилна продукция. Когато стадото е по-здраво, това директно се отразява и на доходността на стопанството. Икономическият успех на едно животновъдство зависи най-вече от здравето на животните, зависи и здравето на хората. Това е част от концепцията One Health или едно здраве, което включва здравето на всички. Освен хомеопатия, проектът включва и други алтернативни средства за подпомагане на здравето на животните. Това са пробиотици и пребиотици, които поддържат чревната микрофлора, ключова за имунитета и доброто усвояване на храната. Използват се и билкови и растителни екстракти, които подпомагат организма като по-щадяща подкрепа, когато не се налага агресивно лечение. Хомеопатичните подходи се прилагат и при проблеми с кожата, храносмилането, възпалителни и стресови състояния. Така всяка ферма може да постигне високи икономически резултати с лечение, което допълва традиционната ветеринарна медицина и прави стадата още по-здрави.